8:41 е. Понеже се дочува нетрадиционно шумкане тук от студиото, да ви представя Велислава Каймаканова, така и Гери Цветкова, които вече са при нас в студиото и се подготвят за окрасата на яйцата, която ви обещахме още от рано сутринта. При вас обаче, момичета, след малко ще дойда и ще видим. Вие може да подготвяте вече конкретно и боите, и това, което ще правим с вас заедно. Подготвяме ги. Подготвили сме тези, които вече са ни готови. След малко ще покажем и нетрадиционни методи за бладисване на яйца. Много интересни. И кошничка, и това какво е там. Кошничка. Да. След малко ще ви покажа, ще разкажа всичко, какво да не съм разкриваме всички изненади. Виждам и така интересни вратовръзки. Въобще, айде да не разкриваме всичко. Ще разберете защо са такива. Така е, да. Сега обаче, освен яйцата, традиционния козунак. Докъде стигна Яна Чинкова в приготовлението за Великден? Ще видим. Здравейте отново на Велики четвъртък. Както ви показахме, замесихме тестото за козунак в таса, смесихме го вече и с стафидите, докато чакахме да ни включите втори път. И сега вече може би виждате как се плете козунак. Нали така се казва? Плетене. Това е една обикновена плитка. Обикновена, но много интересно се получава. Типичният козунак, традиционен, да. Продълговат. Оставяме го. А какво ще направим с това? Са едни цветя, много красиви се получават и ще го направим в кръгла форма. Това е формичка за торта всъщност, не? Да, в кръгла форма. Просто е по-различно и сега ще видите, не е толкова трудно, много ефектно. Да. И аз мога тук да уточня, докато той сега си прави формите. Ето това са 3 форми, изрязани с ринг или с чаша, който няма вкъщи. С чашка става вкъщи, да. Става, да. И вижте сега, с една шпатулка оформяме като цветенце. Като цветенце. Те се наслагват едно върху друго, 3 парченца. Това са 3 парчета, 3 кръгчета едно върху друго, които с шпатулка отгоре се срязват и вижте какво красиво цвете се получи. Ето, може да покажем и на нашите зрители. Много цветенцето. Да, е много интересно, да, много е красиво. Мислиш си, че са някакви сложни плетеници, а то просто се оказва 3 кръгчета едно върху друго. Доста ефектно се получава. Ще видим и след като се изпече как ще стане. По същия начин се запазват. По същия начин се запазват. Сега при това, което в момента той прави, преди това ние оставихме да втасва тестото. По принцип, моят съвет е да втасва повече време. Ние нямаме в момента такова, за да се вместим все пак в сутрешния блок. Около 1 час трябва да втаса, около 1 час е хубаво да втаса. И тогава се премесва отново, тогава се слагат и каквото ще си слагате. Шоколад, в случая стафиди, боровинки. Нашите, както ти казах, сме ги накиснали в ликьор, за да са по-ароматни. Да. Иначе може да си сложим каквото искаме вътре друго. Да. О, чудесно. Това е наистина лимонова много кора, хубаво, портокалова кора, като пак казвам да внимавате с корите, тъй като са доста вредни вещества има в тях и е хубаво да търсим чисти. Да. От биологично производство, лимони и портокали, ако не е чисто лимоново масло. Да, както в случая и ние сме сложили малко. В случая имаме малко. всичко. В случая имаме един бил портокал, кората на портокал и няколко капки от лимоновото масло. Да. Вижте колко красиви стават. Много красиви стават, да. А между другото, козунака е сравнително нова традиция за нашите ширини, така да го кажем. От 1915 и 20 година е навлязъл в традициите ни. Знаем, че нашата история е така доста стара. Така че козунака наистина, доколкото прочетох, всъщност родината на козунака се счита Франция. За 17-18 век, но пък е и спорно всъщност, защото според някои други пък източници е Испания или Италия. Аз съм чувала, че Италия, техните типични козунаци, панетоне. И знаеш ли кое е много интересно? Че по принцип на Разпети петък ние, както знаеш, не се работи, не се чисти, не се пере, не се готви. Да. И това е един от големите постове всъщност, а пък в Гърция, доколкото прочетох, козунака се прави, нашата южна съседка, точно на Разпети петък. Много странно. Това не го знаех.
И аз не го Те са знаех. изключително, доскоро, те да. много уважават този празник. Да, но явно Знам. там са им такива традициите. Виж, научих и аз сега И ти нещо от нещо тебе. ново, да. А сега, само да кажем, след като вече ни е почти готово и цветята, и самия козунак, колко време трябва да втасва, защото пак трябва да се остави малко Сега да втаса, пак нали? ще го оставим да втаса. Да. Не е лошо да е към час, но ние най-вероятно няма да успеем да го изчакаме час. Да, не знам точно кога Така ще ни включат нашите 30 колеги. на Да. минути, може би 35. Ако успеем, ще е добре. Можем сега Мисля, че леко ще да можем. го намажем, за да не С мазнина хваща пак. коричка пак с мазнина. Пак ще го оставим на топло. До сега тук му пазихме топло на този козунак. Не влизахме там в урната, не давах. Аз така знам и от моята майка. Тя прави козунаци вкъщи, Да. всичко се затопля, като все едно гледаш бебе. Нали? Да. Топличко, да не се отваря, да не става течение. Ами добре, Вярно ние го изчакваме да втаса още малко, слагаме го да се пече и ще се включим отново, да ви покажем крайния резултат. Ще видим какво ще се случи. Надяваме се да ни донесеш от козунака после.